От една страна коментирахме как да обезпечим сигурното и спокойно протичане на честването на годишнината на Гоце Делчев. Получих уверението на колегата Спасовски, че от тяхна страна ще бъдат взети всички мерки събитието да бъде обезпечено. Аз на свой ред го информирах, че взимам и ще взема всички мерки хората, които ще дойдат от България за честването на това събитие, да не допускат правонарушения или провокации. Постигнахме съгласие, че ние сме длъжни да обезпечим такова протичане на събитието, че да не позволим някои хора да се опитват да палят огън там, където няма. Целта е на събитието да се отдаде почет на една видна историческа личност, каквато е Гоце Делчев, а не то да стане терен на различни прояви, радикални, псевдонационални и така нататък. Коментирахме и производството във връзка с посегателството върху Християн Пендиковски. Постигнахме абсолютно съгласие, че подобен род престъпления, както и всякакви други правонарушения, не бива да се допускат в държава, която е убедена и иска да прилага върховенството на правото, каквото уверение имам от колегата, че е Република Северна Македония. Той ме увери, че случая ще бъде разследван обективно, изцяло. И целта е не само в този случай да се вземат мерки, целта е да се направи така, че да има превенция и такива случаи да не се допускат за в бъдеще. Што се однесува до оваа средба, разговаравме и во однос на честувањето на роденденот на Гоце Делчев, бидејќи тоа е неколку дена пред настанот. Ова е во услови на малку зголемени тензии, различни најави за нарушување на јавниот ред и мир. Сакаме да упатиме јасна порака дека нема да биде дозволен никаков инцидент. Македонската полиција ги презема сите неопходни мерки и активности и апсолутно не смее да се дозволи инцидент, односно ќе се обезбеди чествување како што доликува на нашиот великан Гоце Делчев. На крајот сакам да изразам уште еднаш благодарност за денешната посета до мојот колега министерот за внатрешни работи на Бугарија и за јасната и силна порака дека нашето партнерство и нашето пријателство помеѓу двете земји и двата народи ќе продолжи, ќе продлабочуваме нашата соработка и заеднички ќе допринесеме за стабилност и на двете земји и на регионот.